съм та хора, фак! Здравейте, аз съм Шаро и както виждате, днес си раме отново най-проклетната игра на света, именно Слитарио. Харесахте тази игра и момент са, а да умра. Така, трябва да умра, бързо. Забравяйте да си сменя скина. Ах, то пък! О, боже, ако знаех, че така ще стане, нямаше да се самоубивам, но какво да се прави така? А, what the fuck? Така, има някакви скинчета тук, баба глупости. М е, това ще бъда. Така. И да почваме, бе. Това така малко ще ме дрази, докато ми се... Мърда. И да ми се тресе постоянно, но... Ще го търпиме. Добре. Да ми сега какво ще направим. Ха-ха, Предсаках те, бич! Хаха! О! Добре! То с някакъв... Изневиделица го предсаках, то... Ммм... Някакво накъсва и... Добре, на късмет. Fuck you! О! Oh, хора, out of nowhere! Out of nowhere! Е това е! Е това е! Яш, яш, я... Нее! Единствената ми възможност, я да я пропидах. Ужас! Най-накрая предсакахме някой! Да ядем, да ядем, да ядем! Добре! О! Късмет! Късмет! Ху, ху, ху. Леле, боже, късмета ми! Късмета ми! Завръща се изведнъж! Изявиделица! Яш! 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 Ху. О, боже! Късмета ми се завърна изведнъж, хора! Както вече сигурно 15 минути нищо не правя и изведнъж се да е лапах. Добре, станах 4000. Станах змия вече. Така. Сега само трябва да внимавам, защото... А не искам пак да започвам всичко от началото. Мале то се около мен и ще се убива. То се прецака. Така. Охо, тук е много червенчко, много, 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 много. Добре, той изяде малко от това. Опа папа оп, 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 оп а, така. Не! Rest in Ела ми бе, про! А така! Може да малък, ама се осъм пълъл. Айде! Защото много се опитва да се превърти. What the fuck? Не! Не! Добре! Фака на грозна държава с шива на... Ааа! Той се наяде много злобно. Rest in peace! Дабъл килче! Охо! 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 Тука, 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 доста, доста. Така, червеничкото, червеничкото. Не, той ми го изява, защото се върна. Злодей такъв. Поне станах 2000. Ела бе. Ле, не моля това, малки, ако ме беше прецакал.

43-то място. Ще успеем ли да влеземе в топ 10 или ще бъде провал? Ще видим сега. О, то се пресака, защото нямаше на къде да тръгне. аз го бях да пушил. И, и, о, о, боже. Ям. 8000. О, най-накрая. 9000. Е, това вече е мега змия. Ти там, от тарка. Ужас. Така. Само трябва да имам сега. Някой малчо да не ме предсака, защото ще бъде много, много сад. Е, то се предсака, ма умник. Така. Прожаваме да ядеме. И то се предсака. Не! О! О! То се предсака в мене! Не знае но как! Оле, леле, боже! Гледайте какво става! Гледайте какво става! Леле, боже! Така. Да си заградиме. Леле, мале. Леле-мале! Дали ще мина рекорда? Рекорда ми е 27 000. Да видим, за сега съм 16 Охо! Това се казва голяма змия. Ох, тука... Малчуци са ми изяли храната. Добре, добре. Четвърто място! Без име. <съща> Сетая. Не, колко съм та, хора, fuck my life, fuck my life, просто ужас, sad face. И така това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал, ако така хареса, го взете ми коментар и се молите с му канала, здравейте всеки ден. Също така, ако искате още да на тази игра, пишете в коментарите и бай-бай.